пред нас е така голямата надежда, бих казал, една от големите надежди на ММА и Варна. Световен шампион до 16 години. На колко си години? Как се казваш? Представи се. На 14 години. Казвам се Виктор Георгиев Ганев. Харесва ли ти? Да. Но е надъхващо. И... От 8 годишна ме в залата. Да, от колко време тренираш? От 6 години. Как се запали по... Еми от брат ми. Първо брат ми започна, стана балкански, след него аз. Ей, до къде ще стигнеш? Еми целя са към Олимпийските игри, като карате ММА. А не искаш ли да станеш като багата в UFC? Да, там е по... Искам даже да се бия с някой звезда. Нурмагомедов? Да. Училището, как е? Знам, че треньора следи и там да си добре. Да. Правиш ли? Да, горе-долу се справям. Тоест, две дни по Динамо Бешница трудно? Да, трудно е. Тоест, за това е спортно училище. А спортно училище, как вървят там тренировки? Супер! На борба, тук, по три тренировки. Не е ли тежко? Тежко е, но за един шампион е добре. И вечер, като се върнеш и си уморен и си лягаш директ? Да. Нямаш време за компютър, за телефони? Не, нямам. Какво би казал на твоите съученици, които не тренират нищо? Дори да не е ММА, какъв спорт, на какво ти учи спорта тук? На дисциплина, на уважение. Какво си пожелаваш да станеш? Като порасна да вляза в UFC, шампион да стана. И на Олимпиада? Да. И на Олимпиада, да. Благодаря, желателно. Благодаря. Още един от талантите на ММА и Варна да се представиш първо. Как се казваш, на колко години си? Аз съм Йордан Мърдов, съм на 22 години. От колко време си в залата? Би казал, че съм 7 години в залата и началото, като започнах, смея да твърде, че общо дето не може да направи 5 ковчики. Човека тук ми помогна да се справя с това. И от тогава, общо дето... Как се запали по този спорт? Еми, как да ви кажа, имах нужда нещо да тренирам, имах нужда от някакво разнообразие по ежедневието. И винаги съм смятал, че имам психиката за такива спортове. Не е лесно, наистина. Общо дето, спорта е колкото физически, толкова и психически. Понеже, за да можеш да се справиш на всички тези физически тренировки, има един такъв предел, където започва психиката да играе. И за да можеш да се подготвиш физически, също трябва да си много по-силен психически, бих могъл да кажа. И има такива моменти, където ние, когато тренираме, за да можем да се справим в мачовете, има много често виждате бойци, където докато по време на мачове, когато се случи такъв напрегнат момент и биха могли да се отказват, те се отказват. И те се отказват, защото не са го тренирали това нещо в залата. И бих казал, че ние точно тук това, което правим, е да си каляваме психиката до някаква степен. И това е благодарение на трениране. Понеже има такива моменти, в които ние тренираме, и за да можем да изкараме физическата тази тренировка, има нужда някой да натисне психически, да ни помогне да изкараме тренировката, и това е този човек тук. Абе, тежко е, ама минало ли ти е през ума, че се откажеш някой път и се предадеш? Не, много трудно. Не бих могъл да кажа. Защото да се откажеш, означава, че имаш обилна психика. Аз не бих казал, че имам обилна психика. Йордан Маринов е трети в света на последното световно първенство. Само той от България стана трети. Да разкажеш малко за това? По принцип, учитах се с намерението да стана първи. Нали има хора, които ходят за участието. Аз не мога да кажа, че съм учил за участието. Бяхме направили тежка подготовка. Беше готов за злато? Бих могъл да кажа, но явно... Беше. Малко не ми достигна. Жребия? Жребия беше много приятен, бих могъл да кажа за мене. И става просто, че въпреки, че съм загубил този път, това не значи, че загубя следващия път. Работа в спорта е, че има както победи, има така и загуби, обаче въпросът е как ще се справим с тия загуби. И да извлечеш необходимата поука от загуба. Надявам се извлякам. Моля? От третото място да си извлечеш поуките и следващия път да си още по... Винаги извлечам поуки от загубите, бих могъл да кажа. По принцип 2018 бях чул на европейско. Там загубих първата среща. Така се случиха нещата. Човек е на стон. Много загубих първата среща. Доста хора биха се отказали веднага след това. Но ето, че този път, миналата година, успях да се справя. Бях подготвен. Работа е, че бях най-малия в категорията 2018. Миналата година вече бях с една година по-голям. Бяхме направили по-добра подготовка. И успях да се справя. Почти. Общо взето наистина бях се повярвал даже една идея прекалено много.
в принцип винаги в този спорт трябва да си здраво стъпил на земята, нали? Трябва да знаеш... Реално да мисля. Реално да, реално да мисля на нещата. Аз никога не съм смислил, че някой може да ме победи. Нека съм ходил на състезание, както казах, вече съм ходил за първо място. Обаче така се случват нещата, че понякога ме побеждават, както последния път, естествено на полуфинала. Бях спечелил от 3 срещи. От кого загуби? От Руснак. От републиките ли? От Руснак, да, точно така. Бях победил от 3 срещи. Първата среща играх срещу един мексиканец. Победи го. Точно последната секунда на третия рунд успях да го приключа. Втория матч играх срещу италянец, шампион на Италия. Не успях го надвия. Трета среща срещу шампиона на Бахрейн. По принцип Бахрейн си има така... Признахме, че купуват състезател. Да, да, обаче в случая това беше най-изявеният им състезател. Местен. Местен, да. Беше местен, като по чудо. Да. Той сваляше от горната категория. Първият матч даже победи този шампион от 2018-та, който беше на това състезание в Букурещ, който аз загубих още първата среща. Той успя да го надви. Реално очаквах да играе с шампиона от 2018-та. Предполагаше, той ще надви Бахрейнца, но не стана така и Бахрейнца надви шампиона. И се оказа, че аз може да изляза точно от 3 среща. И с правилния геймплан успях него да го приключа в края на втория рунд. И на полуфинала, реално даже когато излизахме за срещата, Руснака ми се струваше наплашен, обаче просто борбата му беше прекалено добра. И да, успявам да надви. Кое ти е основното сила от тези всички смесени бойни изкуства? Борба, бокс, джудо, кое ти... Мога да кажа, че ние тук се развиваме всеки един аспект. Универсално? Универсално, както стойка, така и на земя, така и в борбата. Винаги има някои неща, които трябва да оправим. И ние се опитваме да наблягаме на нещата, които трябва да оправим. След всяка една загуба, след всеки един мач, даже дори да е победа, ние виждаме къде сме сбъркали. В този случай, реално не бих се взимал поука единствено, ако победя всички мои опоненти в начало, да кажем за 30 секунди. Тогава бих си казал, окей, нямам какво да поправям, но нали, общо взето, нали, пак бих могъл, нали, да си наградя някои мои качества, но тогава бих могъл да кажа, че евентуално бих бил доволен от себе си. Но в случай, когато не съм победил всички в рамките на 30 секунди, означава, че имам много още да градя. Какво ти предстои сега тази година, 2020-та? Европейско най-вероятно, август месец. И после края на годината световно отново. И се надявам да се... Няма да питаме за амбиции, то е ясно, че отиваме. Да, отиваме за първо място, определено. И общо взето бих могъл да кажа, че спорта по някаква степен е индивидуален. Си мислех, добре, станах трети на света, индивидуален спорт, той го постигнах така им сам. Някои това биха го казали. Но не мога как съм го постигнал сам, съм го постигнал благодарение на отбора ми, на треньора ми, както и на президента на федерацията Станислав Нетков също. Ако не беше той, нямаше как да имаме... нямаше как да участваме, да. Нали, той ни дава полето за изява до някаква степен. И вече на треньорите. Светослав Женев... Семейството подкрепи ли те, да, освен че? Да, всички нам подкрепят винаги. Да. Така и каква е рецепта за успех на твоята специална формула? Не е тайна. Работата е да, по принцип, да не се отказваш, когато ти е трудно, да не снеш още малко повече. И никога да не си с преклено високо его. Защото хората, които са с високо его, не оцеляват по принцип тук. Става въпрос, идва някой, свикнал е, ние тук не унижаваме никой в залата. Не мога да кажа, че някой ще дойде тук и ще се чувства набит по някакъв начин. Но има хора, които като дойдат и виждат, че реално нещата не са такива, каквито те си мислят. Имат някакво самочувствие за себе си, което не знам къде го имат. Като тук съм чувството ми естествено започва да бъде потъпкано. Това означава, че егото ми е прекалено високо. А за да бъдеш добър спортист в този спорт, няма как егото ти да бъде високо. За мен е лично. Като стъпиш в залата, трябва да го оставиш някъде навънка. И другото, което е, няма как в случая, примерно аз съм станал трети в света, окей, най-голямата аматьорска федерация. 32 състезатели мъж в категорията. Ако е някой друг, би си помислил, че това е голям успех. Че е постигнал много. Си е. Така е, да. Обаче в момента, в който си го помисля това нещо, че съм само прекалено добър, че няма какво още да науча. Ти означава, че не мога постигна нищо повече, разбираш ли? Ако... Къде се намесва треньора? Да, да. Общо взето, трябва винаги да знаеш, че има още много неща, които можеш да постигнеш. И няма как... Ако се задоволя с това нещо, това означава, че не мога... Няма начин да се надградя по някакъв начин. Трябва просто да съм здраво стъпал на земята, да знам, че трето място е окей. Трето място е, обаче, ако, нали, ако ми е това, ако ми е това целта, по-добре да спрямам със спорта. Разбира се ли? Okay, другото важно, той каза, че ви учи да ставате, да сте и хора извън залата. Успяваш? Абсолютно да. Така. Най-вече. Най-вече, да. За финал едно пожелание в личен и професионален план?
Пожелание на себе си? Да стана най-добрата версия на мен самия. А Олимпиада, UFC, блазнелите? Евентуално някой ден не сме мислили все още, обаче когато постигна това, което за в момента имам като цели, тогава целите са... Винаги когато постигнеш една твоя цел, е нужно да си поставиш друга по-висока, защото иначе се получава едно такова затишие. И... Да. И какво би казал накрая на тези, които не спортуват, какъвто и да бе спорт, какво ги призова, на какво учи тук в залата? Учи на уважение, най-вече. На уважение, на дисциплина, на упоритост. На... Може да те направи човек като цяло. Да. Благодаря, желайте успех. Благодаря много. Още един от надеждите на ММА Варна, да се представиш първо, на колко години си? Аз съм Божидар Иванов, на 21 години. Така, най-големият ти успех до момента? Трето място на световното първенство в Бахрейн, 2018 година. И републиканско, първо място, шампион. Колко години тренираш? 3 години и половина. Така, за малко време на успех? Аз малко време, обаче като слушаш треньора си, всичко се нарежда. Кое ти привлече да започнеш да тренираш тук? Отирах на една тренировка и видях колко е трудно. И тренирал съм много спортове, като всяко момче, по-ранните години, просто това е най-трудният спорт, който съм бил и най-много ти дава от всички други спорти. Амбициите какви са? Световен шампион, разбира се. А Олимпиада? Дай Боже. Еми, ако стане Олимпиада? Ако стане Олимпиада, тя ще е доста късно. Ще може след 10 години. Треньора каза, че ви да. Учи освен да сте добри в залата и да сте... Добри извън залата, разбира се. Успяваш ли да се правиш? Естествено. Така и едно пожелание в личен професионален план. Ти вече каза, но все пак. Пожелание да сме живи и здрави, без контузии, това е най-важното. Благодаря ти, успех. Благодаря. Още един от така надеждите на ММА Варна, да се представиш, на колко години и как се казваш? На 21 години съм, Диан Гранов се казвам. Идваш от кикбокса, какво ти привлече към ММА? Повече ме харесва и така. Смяташ ли, че това, което би се научил пък в кикбокса, ще помогне тук? До известна степен, да. Сега уча повече борба и така. Много помага, много е атрактивен, много добри срещи прави в стойка. Самият президент на федерацията много харесва, много нокаути прави на световни и европейски първенства и големи надежди имаме към него. Коя категория си? 70 кг. Това е една от най-многолюдните, те ли притеснява? Не. С какви амбиции си да стигнеш до къде? Световен шампион, живот и здраве. Така, пак ще спомена, тук сте много добри спортисти, обаче трябва извън залата да сте така преди всичко хора. Успяваш ли да се справя? Да, задължително. Какво би казал на тези, които не спортуват и са цял ден по телефоните? Еми да спортуват. Друго не мога да им кажа. Благодаря ти, пожелавам ти успех. Мерси. Още един от надеждите на ММА Варна, да се представиш, на колко години и как се казваш? Светослав, на 15 години. Така, кое е най-големият ти успех до момента? Еми европейски шампион 2018 година по ММА. Така, до къде смяташ да стигнеш? Еми до UFC. Добре. Тежко ли са тренировките? Много. По 3 тренировки по 2 часа на ден правим напоследък за подготовката за сегашното световно и е доста тежко. Ти си ученик, как се справиш на двете места? Трудно ли? Трудно е, обаче в спортно училище горе-долу, нали, по-лекотено ученето, за да може да се справим с тренировките. На кого искаш да благодариш? Така, освен на треньора си, предполагам. Еми на клуба също, на всички, които ми помагат, на семейството. Какво би казал на тези са ученици, които спортно учи, всички тренират, но другите твои са връстници, които не се занимават със спорт? Еми, че изпускат много, в принцип. А какво ти учи тебе, ММА? Еми, на уважение, колко е, да, дисциплина, че не може да се постигне нещо без труд. Каква е според тебе тайната на успеха? Труд, талант или от всичко по-малко? Или по-много? От всичко по-много. Благодаря, желателство. Мерси.